Музиката е духовен инструмент на дипломацията и тя кара хората от цял свят да се чувстват близки и приятели. Моля ви, предложете уния българи, които чрез своята позиция в културата биха могли да ни представят пред света на достойно и високо ниво. Сърдечен поздрав от Театър Българска армия. Театър, който ревностно пази границите на културата. Българската държава трябва да се стане като гарант или по-скоро като мост между българите в чужбина и творците в България. Това е единственият начин да излезем на световната сцена. Няма големи и малки литератури. Има литератури, които не познаваме. Българската литература е вселена, която ни дава сила, смелост и достоинство.